Здравейте, уважаеми зрители! Това е началото на втория юлски брой на Фолклорна трапеза. В първата част от днешната ни среща ще ви предложим възможност да видите как се приготвят две от най-старите рецепти в нашата национална кухня. Така наречената триеница във вариант от балканския град Априлци и трахана, рецепта от село Белица, община Любимец. Във втората част на този епизод, в рубрика Детна находка, ще ви представим едни от най-дългогодишните участници в Старопланински събор Балкан Фолк – самодейците от ансамбъл Горнополска песен, село Овчарци, община Сапарева баня. И така, ако и вие като нашия екип имате потребност да изучавате българските традиции и притежавате този любопитен дух към, както е казал поета, всичко българско и родно, то останете с нас в следващия един час. Със сигурност ще бъде и интересно, и полезно. Сега стартираме с танцово изпълнение. След музикалния старт на днешното предаване, сега ви каним в Старопланинския град Априлци, разположен под самия връх Марагедик.
Причината за тази покана е интереса ни към кухнята на балканджиите. От незапомнени времена в април си приготвят така наречената триница. Ето как! Уважаеми зрители, ние сме в град Априлци, а до мен е Валентина, която ще ни представи една местна рецепта. Коя е тя? Триеница се казва и е типично за град Априлци. Какви продукти включва? Брашно, основно, прясно мляко, захар, щипка сол, яйце и вода. Едно време сегашните макарони ги е нямало и така са си правили. Замествали са макароните с това брашно. От кого научихте тази рецепта? От моята баба. Предполагам, че е много вкусна. Нека сега покажем на нашите зрители как точно се приготвя. Да. Предварително сме сложили млякото да заври и си взимаме брашно. Около 300 грама брашно. Брашното се размесва хубаво. Взима се едно яйце, цяло яйце, с малко хладка вода, която се изсипва към яйцето. Разбива се, за да стане на хомогенна смес. Щипка сол в него. Доливаме малко водичка, за да стане повечко. И започваме да правим фитилчета. Като постоянно се размесва, за да станат тия фитили, които ги казваме ние. Ето така. Изглежда, това е една наистина стара рецепта. Стават ето тия къщата, тесто, които се получават. Не като при... Когато се замесва хляб, хлябът се събира на едно място, за да стане тесто. А тук е точно обратното. Като на трохи. Да, големи. Като на трохи. Големи трохи. И започваме така с ръце да ги дооформим, да. Получава се не много приятно наглед, но пък после крайният резултат е вкусен. Предполагам, че с нещо допълнително се яде тази триеница. Не. Гарнира се или? Не, това е... По принцип се е използвал като закуска в нашия край. И, нали, както и ние обичаме макароните, някои с сирене и масло, други ги ядат с захар. Всеки както си предпочита, да. Но по принцип се приготвя сладко. Това е готовият продукт от брашно. И млякото трябва да заври. А захарта кога се слага? Захарта и малко сол, щипка сол се слагат накрая за овкусяване. Там вече въпрос на... Ние му казваме опитване. Опитваме си го и си го натаманяваме на нашо. Само да погледнем млякото дали е завряло. Да ми кажете, вие сте част от фолклорната група, да, тук на Априлци. Малко за това ваше хоби ли е, увлечение или как го наричате? Или живот, начин на живот? За мен е хоби, запълване на свободното време, развлечение. Като отидем да репетираме или когато имаме и концерти, е весело, ни при нас е весело. С какво ви привлече фолклорната група? С това, че научаваме много нови песни, изявите, тръпката при всяка една изява, където и да отидем, ходихме на международни представения в Гърция, в Македония. Там имаше много публика. Просто тръпката, когато дефилираме, е съвсем друга. Става ти приятно, че те приемат като... фолклорна област, като държава. Хубаво е. Млякото вече завира. Да, вече завира. Заврялото мляко. Започваме леко
постепенно да слагаме от вече направените фитилчета, като постоянно се бърка, за да ни се слепят едно в друго. Ето така. Вече хората са си преценявали по колко да си слагат, как да си слагат. За нас тия фитилчета ще ни стигнат. Наистина едно бързо ястие, закуска. Да, много бързо и вкусно. Вкусно. Стига ни толкова. Сега въпросното мляко трябва да поври, за да са тия фитилчета да оврат хубаво. И тук по-нашому му казваме да ни мирише брашното на сурово. След като заври хубаво, трябва да го оставим да поври, като от време на време се разбърква, за да ни се слепят тия фитилчета. И при самото време то започва да се сгъстява постепенно. От брашното и което е имало вътре. След като поври, се слага, вече овкусява се. Ние ще го овкусим с захар и сол се слага, щипка сол, за овкусяване. По-хубаво някак си стои, придава леко солено вкус, солено сладък. Това е. Това е цялата закуска. Да. И това е готовото вече. Нека да поварим малко и е готово. Топло ли трябва да се яде или? Да, топло. По принцип топло. Добре, да го оставим тогава и да го сипем в... Готово ядене. Готова закуска. Това беше, уважаеми зрители, триеница. Запишете си рецептата и си я пригответе у дома. Триеница. Необходими продукти. Прясно мляко 1 литър, яйце 1 брой, хладка вода 200 мл, половин чайна лъжичка сол, брашно 300-400 грама, захар 300 грама. И в следващите минути нашето пътешествие ще продължи. Този път дестинацията е село Белица, община Любимец. Там екипът ни гостува на певческа група Росна китка към Народно читалище Просвета 1928. Предстои да научим какво е трахана и как се прави тя в този край на България. Препоръчвам да видите всичко от начало до край. Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава с гостуването ни в село Белица. Следващото ястие е трахана и ще ни го покаже. Недялка Здравкова. Траханата съм е научила от баба си и майка си. Траханата се прави от плодове, зеленчуци.
слагат се да заврат, после се стриват през сито и с отварата се меси тесто, което се прави на малки питки и се сушат на слънце и после се стриват. И това е траханата. Водата вече завира. Водата, да, литър вода завира. Разбиваме с малко вода траханата и я сипваме в тинджерата. Бърка се? Бърка се до сгъстяване, да. Ами аз предлагам, докато показваш как се приготвя, дамите от певческата група да подплатят с някоя и друга песен местна. Ще ни попеете ли? Марицони, хайде на нива. Болна съм, не маканете, болна съм, няма да дойда. Марицони, хайде на оран. Болна съм, не мармулете, болна съм, вие вървете. Марицони, хайде на копан. Болна съм, нема молете, болна съм, няма да дойда. Марицони, хайде на лозе. Болна съм, нема молете, болна съм, няма да дойда. Марицони, хайде на хоро. Ша дойда, да но здравея, ша дойда. Дано здравея, ша дойда, дано здравея, ша дойда, дано здравея. Хубава песен, хуморът е застъпен във вашите песни. Да, да, определено е застъпен. Как се предава хумористичното начало в като традиция при вас, от бабите, от майките? Ами да, да, в миналото предимно прабаби, баби, значи аз помня на моята свекърва майка и тя може да каже повече за ние баба Чемшира. Много весела жена, много артистична. От нея главно така съм чувала повече хумор за качки. На каква тема са се закачали едно време и се смели? С любови, с труд. Ай, такива историйки тяхни си. В процеса на работата се измисляха и така се веселяха. Да минава по-лесно деня, труда по-лек става и така. Като говорим за труд, и тук кипи и в тенджерата, в буквалния смисъл, водата. Да, и траханата е готова. Трябва да изсипим в тавата и да натушим сиренцето. А масълцето? И масълцето сега ще сложим. Как се е съхранявала траханата през времето? И в буркани се е слагали. На сухо, хладно място. И така. Често ли си го приготвяте за закуска сега? Да, често. Готова е траханата. И изсипваме в тавата. Натушаваме сиренцето. А вие готови ли сте с още някоя песен да зарадвате нашите, да, зрители? Колесо, Павел, колесо, сестра си Яна на сватба. Да дойде, сестро Яненко, брайна си Павел на сватба. Не мога ти до брайнене, тежак ми е.
Благодарим ви, момичета. Виждам, че и траханата е готова, да. Как я сервираме, с нещо друго консумирали? Не, само така. Слага се на масата, и, да. И се пожелава добър апетит. Добър апетит, да. Ами да пожелаем добър апетит и на нашите зрители, които ще си я приготвят. Трахана. Необходими продукти. Трахана 9 супени лъжици. Вода около половин литър. Сирене 200-250 грама. Хляб 3-4 филии. И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Двайстото юбилейно издание на Черноморски събор Еврофолк предстои. Организаторите на музикални празници Еврофолк благодарят за сътрудничеството и подкрепата на своите дългогодишни участници и приятели и канят всички съпричастни към общото дело за запазването на фолклора за ново участие. Заповядайте, станете част от юбилейното издание на Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви в Царево и Китен от 30 август до 3 септември 2023 година. Уважаеми телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка. В нейните рамки днес ще ви представим групите към фолклорен ансамбъл Горнополска песен при Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. Този ансамбъл е дълголетен и е един от най-дългогодишните участници в провеждане ежегодно в Велико Търново, Старопланински събор Балкан Фолк. Днес ще излучим най-новите видеозаписа на ансамбъла, които екипът ни направи по време на участието му в тази годишното 26-то издание на събора.
Изключително ми е приятно, че и тази година сте тук. Благодаря ви за това и минути след участието ви на сцена ви поздравявам за това, което показахте. А то беше и това, което очаквахме. Отново високо качество на изпълненията, артистичност и хубави костюми. Добре сте ни дошли. Добре заварили. Ние благодарим за топлото посрещане. Всяка година фестивала е на много високо ниво. Благодарим на журито за високата оценка. И се радваме, че всеки път можем да ви зарадваме с нещо ново. Аз съм щастлива, че има много млади хора вече в ансамбъла, защото това е силата да предаваме на поколенията, поне аз така мисля. За кой път водите тук овчарска песен? За 26-та поредна година фолклорен ансамбъл Горнополска песен присъства на Старопланински събор Велико Търново. И винаги оставаме много приятно изненадани, с много повишени емоции.
Поздравявам ви за тази приемственост, която сте постигнали в ансамбъла. Така и трябва да се случват нещата. Кажете, какъв фолклор представихте тази година? Колко формации се явиха от името на читалището? Тази година, както обикновено, се представяме с характерния за Шопулка песни. Характерното за нас двугласно пеене. Една, две, три, шест формации се представиха и общо взето това. Нека да разкажете за ансамбъла, да върнем малко лентата назад. Кога е създаден той и каква е неговата мисия? Фолклорен ансамбъл Горнополска песен е създаден през далечната 1962 година. Миналата година празнувахме 60 годишен юбилей, който отбелязахме с голям концерт. Изцяло изпълненията бяха от нашия ансамбъл. И така. Поздравявам ви, нека този златен медал да го посветим на тази годишнина и още много такива да празнувате. Живи и здрави, работете все така. И не забравяйте, винаги сте добре дошли на сцените на музикални празници Еврофолк. До нови срещи, празнувайте наградата. Благодаря. Живи и здрави. Всичко добро. Я наиде от лозето, я наиде от лозето, де Мариано, де, де. Краканоси, бело котле, краканоси, бело котле, де Мариано, де, де. Проведнала, сеянинка, проведнала, сеянинка, от
Thank you.
Сава жертва. Веднъж да честитим юбилея на фолклорен ансамбъл Горнополска песен и лично да поздравим неговия създател Костадин Кацарски, както и дългогодишната художествена ръководителка Радка Лазарова. Пожелаваме на всички от ансамбъла здраве, много сценични участия и успехи, да славят и прославят овчарци. А с вас, уважаеми зрители, сега се налага да се разделим, но вие гледате фолклорна трапеза и следващата седмица. До среща тогава!